Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с емисия новини на регионална телевизия Добрич. Община Добрич сключи договор за зимно поддържане преди броени дни с фирмата, спечелила обществената поръчка FCC. Каква е готовността и за първия сняг, разказва управителя на Добричкия клон на софийската компания Калин Рачев. За сезона разполагаме с 6 наши машини, които има пълно оборудване за тях, което включва гребло и песакар. Отделно от това разполагаме на пълен капацитет със съответните инертни материали, които ни трябват за изпълнението на договора. Имаме една по-малка машина, която по принцип ни пускаме по центъра, а за другите малки машини имаме предварителна договорка с техните собственици, ние да пренаемем тяхната техника и да я използваме за почистването на центъра, а при нужда и при по-малките улички в града. Като тук е важно да спомена, че площите на почистване са с три приоритета. Първият приоритет са големите булеварди и големите улици, по които има масов градски транспорт и се движат главно колите с специализиран режим. Това са пожарна, полиция, бърза помощ. След това са вече улиците, които са по-натоварени в града, и на трето място са малките улички и междублоковите пространства в нашия град. Подробности за обхвата и сроковете за почистване от сняг, както и за проблемите с сметосъбирането, гледайте в предаването ни Добруджа днес. Добрич се включва в похода на свободата по повод Европейския ден за борба с трафика на хора. Инициативата се организира от фондация А21 с подкрепата на Българския младежки червен кръст в града. Той ще се проведе на 19 октомври от 11 часа. Сборният пункт ще бъде Стара къща. Всички, които се регистрират на място в 10:30 часа, ще получат специални материали на кампанията. А21 е международна неправителствена организация, която работи по превенцията на трафик на хора. Походът за свободата е глобално събитие. Today we are walking for freedom. И днес ние ще вървим за свободата. To see human trafficking abolished in Bulgaria. За да видим края на трафика на хора в България. Най-важното от това, което правим, е да информираме хората, защото те трябва да знаят какво да не правят, за да предотвратим последствията, за да бъдат информирани и да знаят колко е важно и колко е сериозен този проблем. Цел на похода в България е да популяризира националната телефонна линия, на която хората могат да се обаждат денонощно и безплатно. Националната телефонна линия срещу трафика на хора е телефон, на който гражданите могат да се обаждат и да получават информация за това какво представлява трафика на хора, как да се предпазват от него, а съответно как да пътуват безопасно, как да работят безопасно в чужбина и по какъв начин могат да застъпят и да защитят правата си, ако попаднат в ситуация на трафик на хора. Кандидатът за кмет на община Добрич, Надежда Петкова от коалиция ГЕРБ-СДС, се срещна с членове на Конфедерацията на независимите синдикати в България. Тя представи предизборната си програма, като акцентира върху мерките, които предвижда за задържане на младите хора в града. Образованието и професионалната реализация са сред приоритетите, за които ще работи Надежда Петкова. Кандидатът за кмет на Добрич от коалиция ГЕРБ-СДС заяви на среща с членове на КНСБ, че залага на модернизацията в сектора. В момента се срещам с много различни хора. От едната страна чувам, все още има безработица, има липса на работни места, а от другата страна се срещам с местни работодатели, които казват: Надя, свиваме производство, свиваме обеми, защото нямаме квалифицирана работна ръка. Нещо не е наред. Ето тук ние трябва да чуваме добре и да знаем, че от тук нататък в нашите училища трябва да създаваме нова образователна среда. И това ще правим заедно с вас, с всички. Защото ако ние не направим така, че образованието ни да е на ниво, означава, че губим възможности за бъдещо развитие. Възможности за изграждане на интерактивна образователна среда във всички училища не липсват, подчерта Петкова. Ето тук виждам нашата роля. Ние трябва да се възползваме включително от новия ресор на госпожа Мария Габриел.
Еразъм, Хоризонт, да направим така, че заедно с министъра на образованието, който подкрепя това в Добрич, да влязат средства, защото ние трябва да работим за дуално обучение, ние трябва да работим така, че да правим подготвени специалисти, които утре да могат да работят в тези прекрасни фирми, които аз вече виждам, че се развиват в нашия град. Един от основните фактори за развитие на местния бизнес и привличане на нови фирми е инфраструктурата в промишлените зони да се подобри. Ако един кмет не може да направи така, че в нашите индустриални зони няма нормална транспортна достъпност, няма логистика, няма връзка между тези работодатели и образователния процес, където наистина да направим така, че да имаме деца подготвени за този бизнес, да практикуват в тези фирми. Местният работодател да ги открие като кадри, които са способни да работят при него, да ги приласкае и да опитаме да ги задържим тук, то няма как да подобрим ситуацията. Усилията на Надежда Петкова са насочени към стопиране на миграционните процеси и демографската криза. Ние трябва заедно да извървим този процес, защото ако в Добрич се развиват фирмите, означава работа, означава социални проекти, тъй като тези работодатели искат да инвестират в социална подкрепа за нашия град. Искат да правят инициативи в болницата, искат да правят инициативи в дома за деца с увреждания, искат да правят градинки, искат да направят детска площадка, но някой трябва да им подаде ръка. Така че в моята програма залагам на проактивна подкрепа на бизнеса в нашия град. По този начин те ще се чувстват сигурни, ще искат да инвестират тук, ще искат да се разширяват тук. Това означава работа, това означава данъци, това означава доходи, това означава ние да правим нови постъпления в това да живеем в по-добра среда. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Дребната инфраструктура в Добрич трябва да се поддържа от общинските предприятия. Това заяви в студиото на телевизия Добрич кандидатът за кмет от коалиция НФСБ Йордан Апостолов. В предизборната си програма той залага и на завишен контрол върху дейността им. Общинските предприятия за мен лично би следвало да функционират като такива, които да поддържат инфраструктурата в града, дребната инфраструктура. Аз не мога да се съглася, че стъпалата на театъра, челата на стъпалата на театъра или на данъчно служба да са изпопадали и да се търкалят по плочките, както и тая сутрин забелязах, идвайки насам, и никой да не обърне внимание и служителите да си ги събират и да ги редят в някой тъмен коридор. Тези чела. Аз виждам функцията на това общинско предприятие именно в поддържането на тая структура, защото ако са паднали две чела и ти ги сложиш, няма да паднат още 10 заради това, защото ти не си обърнал внимание на предходните две. Сега вече е трудно да се справи общинско предприятие, тъй като обема от работа е извънредно много. Но не може нещо, което е създадено, чисто ново, то естествено, че започва на момента от следващия ден да се амортизира. Това означава, че щом то се амортизира, функцията на общинското предприятие е да го поддържа. Защото поддържайки го, каквото е направено, ще просъществува много по-далеч във времето. Отколкото да не се грижиш за него и след 3 години да му правиш отново ремонт, а пък не дай си Боже да правиш ремонт още на следващата година. Не може да привличаме хората в културни институти, които са за тотален ремонт. Какво да кажат тези хора, идвайки примерно в театър, идвайки в зала Добрич, да видят разбитите врати, изпочупени плочки, лоши санитарни възли, оборудване, което е и мебелировка, която е на повече от 30 години. Ами те се чувстват недобре, некомфортно и казват, ами те искат от нас, а пък те нищо не правят за нас. Действително, когато нещо се прави, може да е направено едно, но нека да е свършено както трябва. Защото вие сте свидетели на ремонти на покрив, ама те пак тикат. Значи някой отпуска пари, министерството иска да се грижи, но в крайна сметка, като го няма контрола, залите пак тикат. Съответно, искаш да подменеш оборудване, всеки веднага ще използвам този термин, народен насосва, кой да вземе поръчката, кой да открадне парите, само и само, нали,
да ги вземем, а не да сложим нещо, което ще върши още 30 години същата работа. Слагаме нещо, което на третата, петата година се е амортизирало. В тази връзка общината следва и тук да проведе своя контрол. Като избира някого, да знае защо го прави и как може да окаже въздействие върху изпълнението на тези неща. Купуването и продаването на гласове е престъпление. Това бяха акцентите ни за днес. Останете с програмата на телевизия Добрич. Служба по трудова медицина Viva Phoenix. Професионално здраве и безопасност на работното място. Оценка на риска в помощ на служителите и работодателя. Анализ на здравословното състояние на служителите. Обучение по безопасност при работа. Висококачествени услуги, промотиращи здравословни и безопасни условия на труд. Град Добрич, улица България, номер 5. Телефон за контакт 058 602 028.